Само искам тук да включа в моето сигурно твърде литературно говорене още един литератор, който е прочел вече книгата. Малко са хората тук, които всъщност знаят за какво става въпрос, така че нека да чуем какво ще каже доцент Ангелова, която въобще не е фен на вампирската литература, не знае но как я прочете за нула време. Здравейте! Вярно е, тези почти 800 страници ги изчетох за по-малко от една нощ, но бих искала да изляза от вампирската тема и да внеса малко корекция. Значи преобразяването не е преобразяване във вампири, т.е. друг тип преобразяване, няма да издавам сюжета и тайната. И бих искала да върна разговора към жанра на фентазито, защото, както Илица каза, различни генетични модели има в книгата, но тя е близо до фентазито. С какво е тя близо до този така модерен, продаваем жанр? Най-вече с нещо, с което фентазито е генетично свързано. Това е вълшебната приказка. Това от една страна означава връщане към доброто, увлекателно разказване, към интересните и увлекателни сюжети, към поставянето на реално и фантастично в един план, към мотива за пътя, който разбира се е метафоричен път. В случая това е пътя към себе си. Мисля, че основният проблем в книгата е търсенето и намирането на себе си. И не лек е пътя към себе си на героинята, поне в първата част, нали така? Да. И другото, което трябва да кажа за тази книга, че действително тя не е само вампирска книга, нито е само фентази, действително много различни препратки могат да бъдат намерени в текста. И към Джоан Роулинг, и към Толкин, и към Дан Браун, както отбеляза и Елица преди малко. Хубавото в такъв случай е, че всичко това е едно органично цяло. И просто ви желая тази среща да бъде за вас точно толкова увлекателна и точно толкова приятна, колкото беше за мене при цялата ми така професионална деформираност. Наистина с удоволствие прочетох книгата и смятам, че е крайно време да сериозно да помислите и върху втората книга, защото искам да разберем по-нататъчния път на героите. Благодаря.